Ας приемам. Ας приемам. Исус Христос. Исус Христос. За мой Господ. За мой Господ. И мой Спасител. И мой Спасител. Исус. Исус. Е Божия Син. Е Божия Син. Исус. Исус. Е единствения път към Бога. Е единствения път към Бога. Аз отричам. Аз отричам. От всеки друг път. От всеки друг път. И всеки друг посредник. И всеки друг посредник. Исус е великият първосвещеник. Исус е великият първосвещеник. Който умря за моите грехове. Който умря за моите грехове. И възкръсна. И възкръсна. И е жив. И е жив. Господи Исусе. Господи Исусе. Аз се покаявам за всички грехове. Аз се покаявам за всички грехове. Покаявам се за неверието. Покаявам се за неверието. И за бунта ми. И за бунта ми. Прости ми. Прости ми. Покаявам се. Покаявам се. Боже. Боже. Прости ми греховете. Прости ми греховете. В името на Исус. В името на Исус. Дай ми вечен живот. Дай ми вечен живот. Запиши името ми. Запиши името ми. В книгата на живота. В книгата на живота. Освободи ме. Освободи ме. От смъртта. От смъртта. И от ада. И от ада. Искам да живея. Искам да живея. Вечно с Тебе. Вечно с Тебе. Спасение за душата ми. Спасение за душата ми. Спасение за семейството ми. Спасение за семейството ми. О, Господи Исусе. О, Господи Исусе. Спасителю мой. Спасителю мой. Сега се предавам. Сега се предавам. В Твоите ръце. В Твоите ръце. Всемогъщи Боже. Всемогъщи Боже. От днес и завинаги. От днес и завинаги. Изключвам вечен завет. Изключвам вечен завет. С Всемогъщия Бог. С Всемогъщия Бог. Чрез кръвта на Господ Исус. И се отричам. И се отричам. И разрушавам. И разрушавам. Всеки друг кръвен завет. Всеки друг кръвен завет. Изключен от мен. Изключен от мен. И до моите предшественици. С силите на тъмнината. Разрушавам злите завети. Разрушавам злите обреци. В името на Исус. Всеки зъл обрек. Всеки зъл ритуал. Или церемония. Аз се отричам. И разрушавам. В името на Исус. Вярвам в кръвта. Божието агне. Благославям святата кръв. Святата кръв. Побеждавам дявола. Чрез кръвта на Исус. За това си яви Божия Син. Да разруши делата на дявола. В моя живот. И в моя дом. Благодаря ти, Господи Исусе. Сега аз решавам да простя. На моите врагове. На тези, които ме мразят. На тези, които са ме наранили. Ограбили. Излъгали. Решавам. Да простя. В името на Исус. Помогни ми, Боже. Да простя от сърце. В името на Исус. Сега кажи тихо на Бога. Тихо на Бога. Кажи имената на хората, дето най-много ги мразиш, не искаш да ги видиш, не искаш да ги чуеш, не искаш изобщо да имаш нищо общо с тях. Кажи имената на тези хора и кажи на Бога, че прощаваш точно на тия хора. Може да е съпруг, съпруга, снаха, свекърва, деца, родители, братя, сестри, пастир, църква, каквото и да е. Кажи, отвори устата си и кажи, защото аз знам, че някой хора ще има трудност. Ако имаш трудност да го кажеш, дигни ръка да видя. Ако чувстваш, че ти е трудно да споменеш, че прощаваш на човека, дигни ръка за да видя. Кажи в името на Исус. Аз взимам решение. Отричам се от непростителност, огорчение, обида, омраза и решавам да простя на враговете ми. В името на Исус. Да простя на братята.
Благодаря ти, Господи. Прости ми. И ти на мене. Господи Исуса. Сине Божи. Смири се за мен. Прости ми. Прости ми греховете. Господи Исусе. Сега има момент, в който да изповядате грехове. Исус каза, ако изповядваме, т.е. той Йоан го каза, ако изповядваме ние, християните, ако ние християните изповядваме греховете си, той Исус е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Така че ние християните имаме грехове за прощаване. И имаме грехове за изповядване. Така че сега е момент да си изповядаш греховете. Кажи, Святи Дух, разкрий ми неизповяданите ми грехове. Разкрий ми неизповяданите ми грехове. Святи Души. И сега започнете да изповядвате грехове. Признай си, не да обвиняваш никого. Кажи, аз съм виновен. Поеми вината. Кажи, Господи, аз направих това, аз помислих това, аз казах това. Една сестра дойде на служба и каза, че само си помислила разни неща против нашето служение и се разболява. И след това дойде на една служба и дойде и ми изповяда. Аз нищо не знаех за това. И тя, докато ми изповядаше, Господ я изцели. Тя си беше помислила, вика, аз да никога не съм казала вика това нещо, което си помислила. И Господ я изцели, докато правеше изповед. И два пъти дава това свидетелство вече. Даде свидетелството на една друга сестра, която пишеше и говореше, и тя не се е покаяла и умряла от рак жената горка. И аз не мога да разбера, що хората не искат да се обърнат. Да. Ако има хора, които наистина имат нещо против, обадете се, пишете ми, кажи имам против, и така нататък. Дай нещо да направим, да си простиме, да се... Защо трябва хората да умират, бе хора? Защо е това? Нали Исус иска да живеем? Но дявол използва тия неща, за да убива хората. Затова очисти сърцето си. Изповядай греха си. Някои хора трябва да си изповядва греха и на ближния. Ако си направил зло на близък човек, трябва да отидеш да му окажеш. Ако си направил зло на някой човек, трябва да се опиташ да го поправиш. Ако си говорил против човек лоши неща, после трябва да почнеш да говориш добри неща. Трябва да заставиш и пред хората, пред които си говорил злото, трябва да заставиш и да кажеш, аз излъгах. Аз не казах истината. Аз мъже свидетелствах. Разбирате ли? Не може човек да върши нечести и след това да потрилички да се изплъзне. Има хора, които, както казва съпругата на Дери Принс, като била в Израел, в Йерусалим, започнала едно служение с войници и много вървяло служението и дошъл някакъв служител и иззел служението. И почнал да говори против нея, взел и служението и каза, жената застанала. И какво да прави? Съвзели се и служението. И минава известно време и той отива и каза, сестра, аз съжалявам, аз се покаявам за това, което направи. Нали, прощаваш ли? И тя каза, аз ти прощавам, само че имам една молба към тебе. Той каза, това молба. Искам да вземеш, вика, една възглавница с перушина. Да излезеш на вятъра, да разпръснеш перушината. И след това викам, вика след известно време, не идеш да събереш всичките пера, които си пуснал. Лесна задача. Това е когато човек говори несмислено с устата си, защото Библията казва, че от думите си ще бъдем оправдани, от думите си ще бъдем осъдени. Така че лесно е да се говори, после е трудно си събереш перушината. Разбирате ли? Затова християните трябва да се научат да се затварят устата и да не говорят глупости. Ако чуеш, че някой говори глупости, далеч от такъв човек. Защото ставаш съучастник в злите му дела. И след това ще бъде съден заедно с него. Ама той говори, аз ти говоря, да, обаче ти съучастваш. Слушаш. Или трябва да го отрежеш и да му кажеш конкретно какъв е проблема, или поне трябва да се отстраниш.
Казвам ви го сериозно, защото хора страдат от това. Хората се чуят, що ми идва това на главата, що ми идва това. Ето за такива неща идват неща. Добре, нека кажа в името на Исус. Прости ми, Боже. Аз изповядвам греховете си. Вие можете да продължите да ги изповядвате, нали? Така. Защо ви карам да изповядвате? Защото ако изповядваме греховете си, той ни прощава. А ако ни прощава, какво ще стане? Той ни какво? Изцелява. Но ако не ни прощава, какво стане? Няма да ни изцели. Разбирате ли? Защото прощението и изцелението вървят заедно, приятели. Прощението и освобождението вървят заедно. Ако човек не е простен, не може да бъде изцелен. Те някои хора казват, ай, този човек вика, той е грешник, а пък Господ го изцели. Да, знаеш защо го изцели? Защото му прости. А защо му прости? Защото човек повярва. Те вървят заедно. Болестта и непростителността, болестта и грехът вървят заедно. Те са близнаци. Болест и грех са близнаци. А изцеление и прошка също са близнаци. И затова ви говоря за изповед на грехове. Не за да ви се чувствате виновни, че нещо сте направили, а за да може да бъдете оневинени чрез кръвта на Исус, която е пролета за греховете. Добре. Нека да кажем, Господи Исусе, прости ми сега всеки изповядан грех. И ми напомни греховете. Скрищите грехове, неосъзнатите грехове, да ги изповядвам пред Тебе. В името на Исус. Амин. Нека сега да кажем, Господи Исусе, аз Ти благодаря, че на дървения кръст, с Твоята свята кръв, с Твоето свято тяло, Ти ме изкупи, Ти плати цената, Ти ме изкупи от проклятието на закона. Аз съм купен от проклятието, чрез кръвта на Исус. И благословението на Авраам идва върху мен. Чрез кръвта на Исус. И сега се отричам от всяко проклятие в живота ми. От наследствени проклятия. По бащина линия. По майчина линия. Аз се отричам. И ги разрушавам. Чрез кръвта на Божието агне. Всички проклятия. Всички проклятия. Вие сте разрушени. Вие сте разрушени. Чрез кръвта на Исус. Чрез кръвта на Исус. Аз ви отхвърлям. Вие ви разрушавам. Вие ви приемам. Проклятие от бащиния дом. От майчиния дом. В името на Исус. Аз се покаявам и отричам. От всички чародейства, клюки, заклинания, окултизъм, в бащиния ми дом и в майчиния ми дом, отричам се и разкъсвам всяка връзка, която имам с тях. Аз благославям родините ми, но отхвърлям всяка тяхна връзка със тъмнината. Всяка тъмнина в рода ми. Аз не те приемам. Аз те отхвърлям. В името на Исус. Гледачество. Гледателство. Заятелство. Очи. Окултизъм. Чародейства. Агиосничество. Лене на куршуми! Отхвърлям го! В името на Исус! И ако се сетите нещо друго, ще го кажете, защото има много други форми на окултизъм. Изповядайте го и кажи, аз се отричам от това в името на Исус. Отричам се. Бог действа вече на това място, силата му е върху вас. И ако усещаш, че нещо е готово, брат, нещо става с него, тази сестра, там какво става с него?
ако усетите, дигайте ръка, за да знаем как да се молим за вас. И така, в името на Исуса, аз се отричам от всички клетви, магии и чародейства, направени срещу моя дом, срещу моя род, по майчина и бащина линия. Аз се отричам от тях. И ги разрушавам. Всяка стрела на тъмнината, насочена срещу мен. И моя дом. Огън! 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 В името на Исус. Всички зли думи, насочени срещу мен. И срещу домът ми. Огън! Призовавам кръвта на Исуса върху мен и моя дом, дух, душа и тяло, в името на Исус. Всяка магия, направена срещу мен и срещу моя дом, в името на Исус, всяко чародейство, направено срещу мен, срещу дома ми, разрушавам, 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 разрушавам. В името на Исус, всяка болест, изпратена срещу мен, и дома ми, аз ви изгонвам. Господи Исусе, аз ти благодаря. Ти взе на себе си на дървения кръст, в твоята кръв, в твоето тяло. Ти взе на себе си моите болести, моите болести, и болести на кръста, моите немощи, моите болки. Господи Исусе, аз ти благодаря. И взе на себе си всичките ми болести на дървения кръст, в твоя кръв, и понесе моите болести, моите болки, физическите болки, емоционалните болки, и взе на кръста. Аз ти благодарим, Господи, че ти понесе моите болести на дървения кръст, с твоите рани. Аз съм изцелен. Аз се отделям от всяка връзка за Сатана. Аз се отделям от всяка връзка за тъмнината. Аз се отделям от всеки контакт с тъмнината. И разрушавам всяка точка на контакт с тъмнината. В името на Исус разрушавам всяка точка на контакт с тъмнината. Пиле го на Исус. Господи Исусе, изпрати Твоите ангели. Изпрати ангелите си за нас. Да ни пасят. Да воюват. Да ни бранят. Да всичките ни пътища. Да ръце да ни вдигат. Да ръце да ни носят. Да не отдарим камък тогава си. Изпрати ангелите си, Господи. Изпрати огнените си служители. Изпрати в името на Исус. В името на Исус. Сега, Боже, изпълвай ме с всякия дух. Йоган! Всякия дух! Йоган! Всякия дух! Кръвта! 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 Кръвта!
Кръвта на Божи пламя Исус върху мен. Кръвта на Божи пламя върху мен. Служи ръка на моето място. Кажи в името на Исус. Ти порез. Ти ситамина. В името на Исус. Ти порез. Ти си от дявола. Аз те отвърнам. Категорично. Не те приемам. Ти порез. Вън от мен. Всеки болест отворен дух. Вън от името на Исус. Всеки дух, който е дошъл да украдне. Крадец. Вън от мен. Вън от дума ви. Вън от мен. Вън от дума ви. Във името на Исус. Всеки дух на разрушение. Във името на Исус. Вън от мен. Вън от дума ви. Вън от тялото ви. Разрушение, излез. Разрушение, излез. Разрушение, вън! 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 Всеки дух, който дошъл да убива. Всеки дух, който дошъл да убива. Кажи, всеки дух, който дошъл да убива, не се притесняйте. Освобождение. Ако
сега ще можеш да го изкашеш това нещо, да го изхвърлиш. Не се притесняй. Бог в името на Исус. Изхвърли го, изкашли го. Ако имаш някой птиче до тебе или кърпичка, може да го изхвърлиш от това. Не се притесняйте. В името на Исус. Кажи болест. Бавам от мен. Бавам от дома ми. В името на Исуса Христа. Аз имам решение. Според Деяния на апостолите 19 глава. Да изгоря всеки предмет в моя дом, който е от Сатана. Амин. Значи муски, амулети, хамали, ляти куршуми, разни неща писани от служители на Сатана, окулти книги, тия неща трябва да се разкарат от головете ви, защото докато имате тия неща в головете си, злото няма да излезне, защото демоните се прикачат към тия предмети. Очистете головете си. Нека кажем, Господи, откри ми, ако има предмети на злото, в моя дом, ако има предмети, които са точка на контакт за Сатана и неговите слуги. Дай ми откровение. Покажи ми ги и ми помогни да се освободя от тях. Това в името на Исус. Деяния на апостолите, 19 глава, 19 стих се казва, казва се, че тези, които вършиха магии, идваха и изказваха делата си публично, публично изказваха делата си, изповядваха се публично и взимаха книгите и ги изгаряха и стойността им беше 50 000 сребърника. Някой беше писал, че тази стойност се равнява на 1 милион долара, съвременна стойност. Представете си колко книги, окултни, магиоснически, предмети различни са били, талисмани и не знам какво си друго, са били изгорени. И така казва Божието учение, растеше и преодоляваше. Господ иска църквата да бъде очистена, не да бъде под ръка с дявола, а трябва да отхвърлим дявола. Исус казва, дявола няма нищо в мене. И Павел казва, не давай място на дявола. Не давай място на дявола. Върни се към сърце, кажи, не давай място на дявола. Не даде място на дявола! Сега сложи ръка на болното място. Кажи, всеки израстък, който не е от Бога, всяко растение, което Бог не е насадил, да се изкорени, да изсъне и да не дава плод до века. Всяко растение на тъмнината изсъхни, изсъхни, изсъхни. Исус каза на смокинята да даде плодове и тя изсъхна. Нека кажем всяка планина на тъмнината. В името на Исус. Излез от мен. Излез от живота ми. Ракът да умре, кажи, ракът да умре, туморът да се стопи, миомът и кистата да се стопят. Па в името на Исус, артрит, остеопороза, боксартроза, всичките артрози, в името на Исус, стави гости, излез се! Боле си да стави гости, излез се! Бам, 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 бам! Бам, името на Исус, всички боле си да стави гости, бам! Астма, служи ръка, астма, бронхит, пневмония, туберкулоза! Бам, лошо в име на Исуса, бам, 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 бам!
да могу, нищо да могу, приеми. В името на Исус всички белодробни болести да напуснат. Всички белодробни болести да напуснат, само че доведете го тук да го видим. Всички белодробни болести да напуснат в името на Исус. А ваши камала за да бъдате. Сърдечни болести, служи ръка на сърцето си. Служи ръка на сърцето си. Ти болест и немощ сърцето ни, вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Болест и немощи на сърцето, вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Какво стана се? Както се молих и повтарях след вас и почувствах нещо неописуемо, не може ли се опитате да спросите думи. Но сякаш не бях аз, просто някакъв друг крещеше в мен. И аз съм благодарен на Бог, че ми успехи. Просто съм в Божията любов, в Божието присъствие, просто любовта Божия е неописуема. Той е прекрасен. Така в името на Исус и тази се съм получал освобождение. Какво също да беше само? Шика на бъдна бе. Така, нека да кажем сега в името на Исус. Всяка болест на кръвта. Амения. Евгения. Бъм! Бъм! Кръвта си сега. В името на Исус. Излез от кръвоносната система. Болест и него сърцето, излез от името на Исус. Порок на сърцето. Някой с порок на сърцето. Приели изцеление. Приели изцеление. Служи ръка на сърцето си. Порок на сърцето излиза. Това е смърт на сърцето да излезне от името на Исус. Инсулт. Инсулт. Мозъчен инсулт. Бъд в името на Исуса. Мозъчен инсулт. Бъд в името на Исус. Мозъчен инсулт. Бъд в името на Исус. Мозъчен инсулт, вън в името на Исуса. Благодаря ти, Господи. Е, моли брат, аз трябва да дойде тук. Как си ти? Я ти ще хвала да ти кажеш какво стана с тебе. Как си ти се справиш? Благодаря на Бог. Господ ми е помагал в много беди и неволи. Съм изцелявана от... Слава на Бог. Добре. Кажи. А, трудно. Добре, тогава полагайте ръце на него, защото Господ го освобождава в момента. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Карабана, ваше карабана, карабана, ваше карабана, карабана, ваше карабана. Какво сказва, обича? Какво има? Какво ти има? А? Не знаеш какво? Изтръпва ти всичко, ти изтръпва от кръста нагоре, така ли? Нека да сочи. А, краката е всичко. Е, сега ще бъде да освободена от нас. Да се чете ръце към нея. Исус каза, Исус каза, каквото вършите на земята, ще бъде вързано на небесата. Матей 18:18. Каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. И сега ние заедно в единство, какво ще направим? Ще вържем нечистия дух и ще го изгоним и ще развържем сестрата, нали така? Нека кажем в името на Исус. Божият син. Ние връзваме. Всяка сила на тъмнината. Тази сестра. И я развързваме. От силите на злото. Бъди свободна. В името на Исус. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Господ е освобождава. Благодаря ти. Чекай. Значи, челюстта ти трепери. С тази челюст си говори от това, което не трябва да говориш. Много хора страдат от това, което са казали сами срещу себе си. Например, не искам, не мога повече да живея. Не искам да живея. Искам да умра. И знаете ли какво става от това? Биват атакувани от дух на смърт. Нека да ви покажа какво става.
Значи, започва служение. Значи това, което се получава е, че около нас, християните, Господ е поставил ангели да ни бранят. Благодаря на Господ. Спомни се към съседа си и кажи, имаш ангел пасител. Поне един. И когато дойде нечистия дух да те атакува, ангел застава със щит пред теб и със меч и те брани. И Библията казва, че когато ние изповядваме Исус Христос пред човеците, Той ни изповядва пред Отца си. Къма се правите? И Той ни изповядва пред Отца си и пред Неговите ангели. Значи, когато изповядваме Исус, Исус ни изповядва нас. Когато се отричаме от Исус, Исус се отрича от нас. Така че не се отричате от Исус, а го изповядвайте. Сега, обаче, какво се получава? Когато някой християнин под емоционално въздействие каже, не мога повече да живея, не искам да живея, искам да умра. В момента, в който каже тази дума, този дух на смърт взима тази дума, като надаярен акт, и той казва, ето, аз съм поканен тук. Ангел казва, не, не, аз съм поставен тук да пазя. Той казва, да, аз имам документ. Ти трябва да отстъпиш. И ангела се отмества и нечистия дух влиза. Защо? Защото човека сам с устата си е дал право на демона да влезе вътре. И ангелът зачита твоята воля, и демоните зачитат твоята воля, Бог зачита твоята воля, дявола зачита твоята воля, ти решава със своето устата, какво ще кажеш. И сега ти можеш да кажеш нещо друго. Да кажеш, аз се отричам от всяка дума на зло, която съм изговорил против себе си. Отричам се от думи на разрушение и смърт, които съм изговорил против себе си. И ги разрушавам. И сега казвам. И прокламирам. Аз няма да умра! Аз няма да умра! Аз няма да умра! Аз няма да умра! Ще живея! Ще живея! Ще живея! Ще живея! И ще разказвам делата! Ще разказвам делата! На Господ Исус! Слава на Исус! Слава на Исус! Слава на Исус! Бъди свободна със Свещия. Изпълнена със Святия Дух. Нека дигнем ръце и да покарим Святия Дух в нас. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Трупа мамашика. Тези, които не могат да ходят в името на Исус Христос, бъдете свободни. Тези, които не могат да се движат в името на Исус, бъдете свободни. Тези, които не могат да ходят в името на Исус бъдете свободни. Амин. Нека помота да бъде разрушен. Парализа да напусне. Парализа вън. Парализа вън. Парализа вън. Парализа вън. Парализа вън в името на Исус. Който не може да ходи, да започне да се движи. Ако имате двигателен проблем, ако ръката ти не може да се движи, започни да я движиш в името на Исус. Ако кръкът ти не може да се движи, започни да го движиш в името на Исус. Ако имаш болка в крака, в кръста, бъди изцелен, бъди освободен в Божието име на Исус. Дископатия, дискоехерния, изцелени в името на Исус. Дископатия, дискоехерния, голо тялото в името на Исус. Раздвижи кръста си. В името на Исус приеми твоето изцеление. Исус каза, стани, вдигни си постелката, ходи, стани, вдигни си постелката, ходи, стани, вдигни постелката, ходи,
В името на Исус, направи това, което не можеш да правиш. Направи това, което не можеш да правиш. С вяра в Исус. С вяра в Исус. В името на Исус Христос, всеки дух да парави за баран. Турна мама бате гриби, кара мама на ти. Слава, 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 слава на Христа. Слава, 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 слава на Христа. Слава, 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 слава на Христа. Всеки ден и всякога. Господ продължава да действа в тебе, сестричка. Ти ако искаш седни там, не можеш ръцете да си го видиш още. Ще карабабате. Вижте ръцете как, когато човек получава освобождение, ако някакъв ръцете го заемат някаква такава форма. Изпънати са. Господ те освобождава в момента да благодарим ти Господа. Тебе е карабабата, карабабате. Нека дигне ръце към Господа. Отдаваме един повече ти слава, Св. Христосе. Благодарим ти, Св. Христосе. Благодарим ти, Господи. Сега се обърни към съседа си и започни да се моли за изцелението на твоя съсед. Започни да се моли за изцелението на твоя съсед. Чекай, ала, мати, кереми, кара. Единствено, единствено, не е време на двамата. Първо ти се помоли за съседа, после съседа се помоли за тебе. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Исус. Слава, слава, слава. Това мама ти филипика. Исус от Назарет. Исус от Назарет. Бог го помаза с Святия Дух и с сила. Той обикаляше да прави благодеяния и да изцелява всички угнетявани от дявола. Защото Бог беше с него. Ще приемете сила, като дойде в това Свети Дух и ще бъдете свидетели за Исус. В Ерусалим, Юдея, Самария и окраищата на земята. По-велик и по-силен е Святия Дух, който е в нас. От Сатана, който е в света. Помазанието на Святия Дух разрушава всеки хомот. Нека да кажем всеки хомот да бъде разрушен чрез помазанието. О Боже, помажи ме! О Боже, помажи ме с прясно вино! О Боже, помажи ме с Святия Дух и огън! Помажи ме! Помажи ме! О, Господи, благодаря ти! Това е вашето приготовно на те. Ще трябва. Сега искам да видя кой чувства, че нещо става в него да се дигне ръка. Само той, който чувства, че нещо се случва в него. Искам да видя, ако нещо има някакво действие, какво става там с тази сестра? Какво става с тази сестра? Изтръпвала се. Ева, ева да съм, ева да съм. Карама на мачи, карама на форма на тетка, карама на тетка. Благодарим ти, Господи. Проверете се дали някой израстник не е изчезнал вече. Ако си имал някоя бучка,